2013. Посрещнете водещите на шоуто Камелия и Кирил Ефремов. Според мен нямаше нужда от това представяне, защото мен ме познават всички, които някога са хвърлили салфетки. Добър вечер и от мен. Радвам се, че съвсем така че съм сам. С вас и не съм си, сам. Да, и, с мене си. Съм с толкова много красиви жени. След като 3 месеца бях в картицата под земята и от едната ми страна беше Гибона, от другата Тошко, който е номер едно. Тоше, Ками, да. Като те гледам, днеска си се барнала като за Ботев Пловдив. Абе, като гледам и твоето рейна там бие, ама защо ме гледаш като гледаш футбол, така? Ами то това върви с футбола, между другото, което правиш. Кое гърба ми? Роклята не, или цветове? А, движението. Дами и господа, вчерашното откриване на Мис България 2013 беше истински празник за окото. Днес ще продължим в същия дух и ще добавим още 8 феноменални попълнения към досегашните претендентки за короната. Нека преди това обаче си припомним какво се случи с нощи. 21 часа и 2 минути. Това е имението на Мис България. През следващите 35 дни тук ще живеят 18-те претендентки за титлата. Половината от тях ще се нанесат в луксозната част на двореца. Ще имат фитнес, джакузи, баня, чисти чаршафи. Ще пият и ще ядат всичко, което пожелаят. Останалите момичета ще бъдат затворени в тъмницата. Там няма течаща вода. Няма прибори и чинии. Пепеляшките ще живеят в подземието на двореца и ще разполагат с ограничено количество вода. Време е най-интересната телевизионна приказка това лято да започне. Боже господи! Михайлов веднага намери заместница на Алисия, Звезделина Иванова. Манекенката Звезделина разкрива, Слави е обрязан. Слави Трифонов наистина е кръшнал на балерината Мартина с моделката Звезделина Иванова. Не са малко и смятам, че не отстъпвам по нищо на 18-19 годишните, нито като тяло, нито като визия, нито като интелект. Половината от момичетата ще живеят в двореца, а другата половина в страшната тъмница, мирише ще сигурна, че ще сме най-мразените. И от вас двете всъщност зависи коя къде ще отиде. Не знам. Добре дошли вкъщи. Като всяко едно младо момиче и аз също искам да отида на фризьор, на маникюр, да нося скъпи хубави дрехи и поради тази причина се запознах с един 58 годишен човек. Ти за какво се бориш? Само не мога разбера. Може и да дължа в ефир и да кажеш, аз съм Пенка и ми е туалетни за 10 лева и приемам връзка с си къв годишен мъж, който ми дава пари и дори гащата ми държа. В смисъл, аз съм потресана човек, честика. До 10 годишна възраст съм живяла в Турция и изповядвам исляма. Нашето решение е, че Емел ще остане в двореца, тя е по-достойна за нас. Боже господи, жива да не бях, но съм жива. Аз съм Нанси, на 20 години от село Юнаците. Съберка.
чиста като сълзица. Нешлифован диамант. Това, че съм селенка, не означава, че съм селендурка. Двете неща са много различни. Това му е болна тема, без нещо. Да. Не същам постоянно така го накрита. Това е много болна тема за нея. Често се превръщам в неформален лидер. Хората често ме възприемат като високомерна. Ще ми е интересно да я видим в тъмницата, честно да ти кажа. Там ще е лидер определен. Не, просто ми е интересно как ще се сблъска приема с пенк. Да. Тогава ще е голям сблъсък. Мой избор, кой ще влезе в двореца, е Нанси. Трябва да й се даде шанс да покаже, че момичетата от село могат да живеят и в двореца. Здравей! Здравей! И тебе ли тук те тъкнаха при да. Мене? Ще им отмъстим като излезем. Ето, казах ти, че ще си пасна. Как гляза в замъка, приятно ми е Пенка. От днес нататък започва вашия арт на чернокосата и на русокоската. Не съм била достойна не. За тях, другото момиче по-достойно било. Ма те ли, че ми разправят аз за кой съм достойна и за кой не? Как ти знаеш и маленка, като се върне направо ще ги побърка. Ау, не! Аз съм с много голямо самочувствие за себе си. Адски много. И някой като ми засегне егото, значи вече е под прицел. Ама такива работи на моето карибско тяло в тъмница да спи не става. Имаше такива маймуни, връщате в Африка, само с банани не са ме целили. Но са ме питали, имаше една контролерка, която ме пита, защо вместо на рейса не съм се качила на слон. Вещината ми е най-големият ми плюс, защото аз съм 185 пъти по-добра от всички останали. Ей, крака да гледаш само. Много се кефа на жени с дълги крака. Добре. Франсин. Ела, мила. Чувствай се като дома си. Аз нищо против нямах ти една тъмно, така му да си поспа малко, бе. Това не се знае колко ще е тъмно. Ама, как те изберат? Ама ми стана такова гузно ми стана, след едно аз съм го избрала. Ой, на мен аз даже не се зарадвах чисто сърдечно. Мисъл и сега още ми е малко. Конфузно такова. Аз ще радвам, че съм тук. Още не мога да лъжи. Ако едната убие човек, другата ще й помогне да го зарови. Задължително. Брутални погледи. Сигурно си има нещо, което ще ги подразни. Да. Ние обичаме много да властваме и това също може много да ги дразни. Такива много ги харесвам. Не става. Аз ще властвам. Имаше едно момиче от ромски происход, което много грозно се изказа. Аз мразя Турция араби, понеже ти си от друг происход да кажеш, че мразиш Турция араби, които са близки до твоята. Ли да се разбирате, ако трябва да живеете с това момиче? Говориш си общи неща с нея, не се задълбочава в разговори с нея. То така е, че не можеш. Толкова ли си сигурна? Брей! Как ще реагирате, ако трябва да спите легло до легло с нея? Ще се пазим вещите. Имам нещо за тях. Сега ще влезе една от тях двете сигурно при нас. Имам и то много важно. Ако влезнат двете еднички. Първи въпрос. Как така, без да познаваш човек, си реши, защото ще си пазиш вещите? Да, аз накрадва ли ти приличам, а? Искаш ли да влезе? На тъмно. Айде. Влизаме на тъмно. Разменяме се. Двете дохода. Приятно ми е. Съжалявам за избора, просто кажа, да вземем този. Как така решихте вие двечките, защото аз не съм достойна и ми засегнахте егото. Как така? Ето сега сме заедно. И вас сте сега ще си спокойна ли? Не, ние взехме това решение. Върнете думите назад, защото аз не съм достойна. Моля ви. Беше на нас много лесно да вземе това решение. Друг няма как.
нали знаете? Дяхвайте, защото не съм достойна. Аз съм човек с адско достоинство. Моля ви, не дейте, ще ви убия. Не дей си, моля. Значи, ако сега смисъл, ако това е закана за убийство, директно. Не дей, моля ти се. Много ме заседнахте. Не можете не да кажете, не ме харесвате. Можете всичко да кажете. Няма как. Че не съм достойна. Това абсурд. Не го приемам. Господа, време е да ви представим и специалните ни гости. Боже, колко много вид на Киро! Чак ме заглуши отясно. Аплодисменти, дами и господа, за неповторимата Мис България 2009 и Мисис Русия 2012, Антония Петрова Берен! Дамата, която спокойно може да се нарече Мис Парламент, бившата депутатка и настояща красавица Калина Крумова! Издател, мъжът, през чието ръце са минали хиляди красавици под формата на едно прекрасно списание с изключение на мен, Мартин Захариев! С нас са и едни други много важни хора, които ще имат решаваща роля в предаването. Менторите на момичетата. А ето ги и самите тях. Най-прочутата Мис България, шестата в света и най-влиятелна фигура в българската мода, Жени Калканджиева! Скъпоценното бижу, бисерната усмивка, златната роза на Казанлък, Мис България 2011, Ваня Пенева! И за тежест, мъжът, който разпознава красотата навсякъде, независимо дали е мъжка или женска, светският гуру, лорд Евгений Минчев! Започваме. Коя е твоята фаворитка от вчера, от момичетата, които влязаха? Добър вечер. Добър вечер. С огромен интерес гледах предаването с нощи. Смятам, че наистина заявката, която давате, е доста сериозна и летвата е вдигната. Всички момичета много ми харесаха. Смятам, че подборът е много добър тази година. И все пак твоята фаворитка коя е? Харесах си три момичета от снощи. Може би на първо място бих казала Даниела, тъй като това, което видях, разбира се, само моето мнение е формирано от визитките, които видях, разбира се, в течение на предаването може и да се промени. Защото смятам, че тя е прекрасно съчетание между красиво лице, добра фигура, интелигентно и възпитано момиче. Също така харесах и Нанси, защото все пак има едно такова славянско-руско излъчване. Аз естествено съм. Да, но аз като цяло съм пристрастна към този типаж жени. И също така смятам, че Емел е много хубаво момиче. Бих я нарекла българската Кейт Мидълтън, тъй като в лицето много ми напомня. Колко мило. Марти? Ти като човек, който е издавал най-известното мъжко списание, коя е твоята фаворитка? Поздравявам ви за кастинга, много силен каст тази година. Благодаря. Много симпатични са момичетата, но така искрената ми симпатия събуди Нанси от село Юнаците. И хареса ми нейната непринуденост и така излъчваща женственост, преливаща бих казал женственост. Тя беше най-притеснителна, да. И най-естествена тук на сцената. Да, едно такова плахо зайче. Да. Емел също е много, да, красива. Евгений? Но те първа ще разберем коя заслужава. Да, те първа има време да се покажат в различна светлина. Евгений, може ли човек като Пенка да стане Мис България? Между другото, страхотно си се барнал, искам някой ден и мен да ме барна. Може да станеш, да те видят всички колко си елегантен. Кире, изгоря! Да не губим време в комплименти за мен, за които благодаря, обаче аз сега си говорих с Жени. Аз наистина, може би съм наивен, но смятам, че това е Пени от предишен формат. Формат? Такава прилика. Аз мисля, че Жени спокойно може да ти каже, че това не е Пеню. Ами не знам. Тя е била на кастингите. И ми се струва много оригинално, ако е така, ако това е Пеню. Но аз не чух въпроса от толкова... Може ли Пенка да стане според теб Мис България 2013? Не, 2013-та няма да стане, но... Но 78-ма са задна дата с удоволствие, аз бих гласувал. Жени, ти имаш ли си фаворитка от снощите момичета, които влязаха едни в двореца, други в тъмницата?
Ами вижте, аз като цяло Даниела харесвам, но за да станеш мис България се изискват толкова много неща. Освен поведението, освен до каква степен са амбициозни, за това, че мис България трябва да бъде милосърдна, че тя трябва да бъде внимателна, трябва да бъде благородна, трябва да има кауза, трябва да има цел. И това е абсолютно всичко след лицето, разбира се, след, и външната обвивка. Така че в момента казвам просто визуално, че Нанси и Даниела ми харесват, но ще видим коя е достойна наистина да представи България на международния конкурс. Калина, бяха ли справедливи момичетата в огледалната стая, за да изпратят тези в тъмницата? Не съм убедена, че биха могли да бъдат на 100% обективни, защото реално погледнато те не познават и не могат да преценят коя заслужава да бъде на едното или на другото място. Това, на което на мен ми направи прекрасно впечатление, че след като те ги разпределиха, те самите решиха да отидат при по-така екстремните условия, при момичетата, които едва ли не са ощетили. Това им прави чест и е много мъжка постъпка, за което ги поздравявам. Ваня, ти като носителка на короната на Мис България, смяташ ли, че ще има скандали между тези момичета, събрани на едно място? Няма как при толкова много жени да няма скандали. Също така, момичетата, по-голяма част от тях искат да властват, по-голяма част от тях са с силни характери и всяка ще се опита да се наложи. Само и само да стане на нейната. Имам предвид, може би някоя няма да се чувства комфортно, друга ще се дразни на подредбата в кухнята, трета в банята или спалнята. Все ще има недоволни. Да. И все ще има грязи. Това е женски истории. Женски истории, да. Дами и господа, няма никакво съмнение, че звездата на вчерашната вечер беше кой? Пънка! Тя си има собствено шоу и то започна още с нощи. Вижте. .53 часа. Вчера цяла България се запозна с Пенка. По време на живото предаване тя чисто сърдечно си призна, че има връзка с мъж, който е на 58 години. Малко по-късно всички в имението започнаха да обсъждат признанията на 19-годишното момиче. Примерно, нали, веднага си правя някаква ясна представа. Примерно нея, като я видях, аз веднага си бях, сигурно, тя си е такава по принцип. Тя си беше толкова откачена и луда, че подскачаше и така нататък. За тебе говориме. Добре, че каза, чух ли? Ние нямаме тайни от тебе. Как аз говоря на човек в лицето. Както видя, ние сме супер директни като тебе. Мен отколкото да гърне. Веднага изклюкарете. Да, до туалетната, че да бъде коментиран. Да. Така че... Казвам, тук нямаме, шегуваме се. Шегуваме се, че няма как да се говори за някой друг, защото са заедно. Айде, намери си място, бе. За тези карибски крака. Толкова са ми дълги краката, че на Бойко Борисов магистралите пасти да идва. Извинявай, извинявай. Докато манекенката Звезделина, бившата поп-фолк певица Миглена, бургазлийката Даниела, Пенка и Мелиса имат само минерална вода за пиене и абсолютно нищо за ядене. Момичетата двореца пият шампанско и масата им е отрупана с всякакви деликатеси. Хубавото е, че всички сме различни. Не като първо години. Няма хубаво да имам един. Еми, не знаят 1,70 и общо взето едни слаби критерии, където всичките... Да си слаби, като е то с 100 кила. Не, ми става сме. По принцип няма... Я ги че смях. Много ядеш Наси. Аз ти казах. Освен, че живеят в тъмницата, Пенка и останалите момичета нямат течаща вода. Съвременните пепеляшки перат на ръка и използват кофи, за да се мият. Добре, да къде да се закача белото сега? Какво? Мокро ли да го облека? Кое бе? Не, се обличаш, той си така. Го обличи мокро. И добре, къде да си го закача? Няма просто... Няма да ще... Не, не, тук! Е така пред камерите, може ли да е без... Е това направо... Ние сме си вече тук наши. От тази ръждива... У нас сме си, бе! Какво се притесняш? Ние сме си вкъщи, викаш. Еми да, метни ги там. Еми да, при мамичка съм. А така, да се виждат. Не, аз не мога да повярвам. Е, не мога. Добре, еде тук. Човек, тебе трябва да издимят за премиер, разбираш ли, на държавата. Не, ще не имаш гениалник. Ема, какво сега, като нямам друг избор, ще ви закача са. Кода прайка, рибка. Така е свикнала.
Амаха! Другите са ядат хайвери, а ти си простирай тук белето. Хич, аз не ям хайвер, не. И аз не ям. Аз не обичам въобще хайвер. Аз обичам. Специално не съм фен на... Аз съм се занимавала с такива продукти въобще. Въобще грам-грам. Карипка не хапа такова нещо. Да. 23 часа и 59 минути. Дворът на имението вече е отворен за всички претендентки. Време е момичетата, които ще се борят за титулата Мис България тази година, да се запознаят. Как сте? Ние сме добре! Здравейте, момиче! Добре сте! Моля, че ако няма такова, здравейте! Приятно ми е, Венка. Благодаря много, сериозно. Вероника съм аз. Както ми казваш, но да се съпрезнявате. Не дей да правиш бързо оценка. Значи аз правя оценка по това, което си казал. Няма нужда да опознавам. Аз ти от началото почва с конфликтите, момиче. Моля те, не ни занимавай. Стой на страна и не ни занимавай по-добре. Аз ти казвам, каквото впечатление си ми направила, съм го изкоментирала. Ники умерям вода, няма да чашта вода там. Няма значение. Ах, ти си скетва едно, як. Дейте. Ти не сочка и ти обаче. Вътре какво? Вътре какво случва? Тъмно ли? Казала си на кастинга, че те са те попитали, защото ще има сигурно ромка в къщата и ако спите легло до легло, какво ще направиш? И ти, ау, ще си пази багажа. Точно по багажа съм го казала, ау, ще си пази багажа. Никога не дей да преценяваш човек от първо око. Кажи ми как да преценя... Ти така се преценила хора, защото казваш, че билището не всички цигани краде ми лъжи. Чакай малко, как са представени циганите по телевизията? Какво дават за циганите? Че крадат, че живеят в мизерия? Има преуспяли цигани, бе, момиче. По телевизията какво дават? Азис, Преслава. Има... Преслава е циганка? Ми да. Ти какво мислиш, че е българка? Не го знаем, да е циганка. Еми, информацията ви е слаба, сори. Еми, не съм чак такъв фен на поп-фолк. Еми, аз съм фен, обичам 100 кила. Е, 100%. И как да клекна сега, ми ще излезе. Не само се заяждам с мен, защото аз мога се заяждам също двойно повече. Просто няма да ти падна на нивото по обиди, защото е смешно. Ама аз ти казвам, аз не искам да те обидя. Не иска да те слушаш, така че казвай на някой друг. Някаква преценка без да ме познаваш. Ама какво съм ти? Аз мога да имам за циганите с моето си мнение. Мила, казах ли ти нещо на тебе? Ти ако не си като тях, ще съм помогна да променя. Ама не, аз съм циганка и то с бандерол. Аз се гордея с това. Кажи след твоите съмнения дали Пенка не е Пеньо, с една дума как би ни я описал? Ма тя е страхотната. Така е. Аз поне съм малко циганин и аз, нали, умея така да... Като Преслава, например. Да, като Преслава съм циганин и като Ивана. Опа! Стана тук интересно на меси ти и колешки вече, да? Стана весело. С една дума, как би я описал? Ами страхотна. Страхотна. Има ли някой на друго мнение, че Пенка не е страхотна? Ама само да кажа, не искам да приличам на нея, така ако е възможно. Кажи какво искаш да кажеш относно Пенка или се отнася това, което просто не я харесвам, направо ме отблъсква. Защо? С кое по-точно те отблъсква? Еми с тази агресия. Да, тя може тя би... Тя ужасно не отива на една дама, която е дошла да се бори да става мис България. Да, ето между жена и това просто оксиморон. А не са ли предизвикали първо скандал самите близначки? Освен това, една мис България трябва да бъде скромна, нали? Така да се каже. Това качество не е маска. Може би това качество ще се развие. Да не се качва по пенките и маските, ако може. Защо не се качва? Определено да. Това показва. Ако не е в някаква роля. Коя ще е следващата на мушката на Пенка според теб?
Коя ще бъде? Следващата. Коя да. Няма да бъде по-скоро? А, по-скоро това е въпросът. Коя няма да бъде? Карайте и още, да карайте и още кандидатки тя. С тия 8-9 не може да... Ами всички останали са на нейната мушка. Чакай, те ще се смесят, може би, по някое време. Ще станат 18, може би ще си на цели някоя на мушка. Все пак имам, ми имаме три миски тука, мис България. Аз не виждам ни една от вас, чак да е пък да не е толкова скромна. Прави ли е лошо това, че ти каза по маса да не се качва? Аз мисля, че една мис България трябва да има така поведение, достоинство. Пенка определено е много колоритна за зрителите. Предполагам, че ще има хора, които да я харесат. Това ще бъдат хора, които се държат по същия начин, по който се държи и тя. Но като цяло, определено тя не ми е представата за мис България. За мис България. И не мисля, че има... Това има време, да. Не мисля, че има носителка на титлата мис България с такива характеристики като нейните. Но все пак е доста колоритна и ние коментираме в момента точно нея. Аз бих казвала смешна е. Смешна е, да, забавна е, но то предстои да видим, има цял месец. Забавна. Може пък да спре да се качва по масите. Дами и господа, главните героини на снощния епизод, Звезделина и Миглена, които решаваха кой къде ще заживее, отново са в огледалната стая. Момичета, тук ли сте? Да, днес те пак са в същата роля, вече знаят какво да очакват и са готови за втори път да пресяват кандидатки за короната. Е, сега се включваме пред тях. Чувате ли ни, момичета, за да разберем как се чувстват те след първата вечер в тъмницата, какво се е случило? Ало! Чук-чук! Някой чува ли ни? Викни, викни ти по-силно, ти си мъж. Да, Звезди, Миглена, чувате ли ни? Да помогна за мъжкия глас, не? Не, няма. Явно има някакъв проблем, но това редовно се случва. А, може би проблем с звука. Вчера Киро беше заключил всички врати. Днес май си спрял всичкия звук на всички телевизори. Виждаме ли се? Ехо! Ехо! Здравейте! Сега вече всичко окей. Как сте, момичета? Добре. Добре сме. Как спахте на тъмно? Добре. Имаше ли много мухъл? Приемлив. Мириш ли на мухъл? Не. Готови ли сте със същата задача и тази вечер да поемате тази отговорност, да решите кой къде да отиде? Надяваме се, че да. Ние сме ви приготвили изключително интересни момичета, така че се подгответе и бъдете много съсредоточени. Меги, нещо специално искам да ти кажа. Доколкото разбрах, днес си имала много специален ден. И си имала желание да поздравиш някого. Така ли е? Да. Добре, имаш този шанс точно сега, така че смело. Леко се разстроих, съжалявам. Няма проблем. Бъди емоционална, ако така се чувстваш. Искам да поздравя моята майка. Съжалявам. Това е прекрасно, което в момента всички виждат. Давай, Николче. Това искам да поздравя. Тя днес има рожден ден. Нека да ти е жива и здрава. Да, само това е пожелавам. Смело, смело си отпусни сълзите. Сълзите са признак, че нещо преживяваш, а това е прекрасно. И доколкото аз знам, твоя празник май е троен. Кои са другите, които ти искаш да поздравиш? Другите, които искам да поздравя, е Лидия Капитанова, приятелката ми, която... Тя ми е приятелка от детството. С нея сме израснали. Какво празнува тя? Тя празнува своя рожден ден. Честито! Очаква също така. Надявам се да успея, когато изляза от тук, да успея да видя нейното детенце. Нямам представа дали е родила или не. Нямам идея, нямам такава информация. Много е хубаво очакването, така че съм сигурна, че си изпълнена с него. Знаеш, че ние сме добри, не сме толкова лоши и няма да е само тъмно, нали? Уважаеми зрители, залостваме звездите, Звезди и Меги.
Те са нашите звезди, защото са в нашото шоу, в огледалната стая и се захващаме за работа. След малко ще ви срещнем с нови 8 претендентки за короната, които са толкова горещи, че ще направят климата тропически. Аз ще стана Тарзан. Само не се събличай. Моля ти се, Киро, само не се събличай. Защо? Мисля, че Евгений... Защото ти така ли вече... А, ти заради Евгений сега нещо? Ма ние нещо се сдушихте май. Добре, ти си Тарзан картицата. А кои са днешните нови претендентки? Е, ще разберем след малко. Останете с нас. Програмата съдържа продуктово позициониране. Здравейте отново, дами и господа! Докато камин и лъска обувките, вие гледате Мис България 2013-та. Или с други думи, гледате си кефа! Преди рекламите оставихме Звезделина и Миглена да се подготвят за днешното решаване на съдби в огледалната стая. Сега е време да ви представим първото момиче, което днес ще се изправи пред тях. Това бях аз. Добре ли си? Да, добре, добре. Си. Нека... Камелия, бюста. Бюста, Камелия. Бюста. Благодаря ти, Жени. Каквото и да решат Звезди и Меги за нея, вярваме, че тя ще понесе без мрънкане всичко, което ще й се поднесе тази вечер, просто защото е мъжко момиче. Вижте я! Аз съм Боряна на 21 години и съм мъжко момиче. Аз се определям по-точно като мъжка рана, понеже типично женските лигавщини, като причещици и гримчета, не ме вълнуват особено много. Тренирам бокс и никога не знам кога и къде ще се наложи да набия някого. От дете обичам по-мъжките професии, мъжките спортове. Като малка, даже доскоро, мечтаях да стана пожарникарка. Баща ми е пожарникар, от него съм наследила страстта към адреналина. Сега мечтата ми е да стана театрална актриса и затова реших да участвам в Мис България, защото мисля, че титлата може да ми помогне по някакъв начин. В България славата помага на жени да си намират работа. Едно е, ако Боряна Назарова иска да стане актриса, а съвсем друго е, ако Мис България 2013 Боряна Назарова го пожелае. От бъдещето ми съжителство с тези момичета най-много се притеснявам от факта, че няма да можем да намерим еднакви теми на разговор. Те се вълнуват от типичните женски неща. На едно от момичетата и се щупи ногата и тя 20 минути обяснява как трябва да си го оправи. Докато аз предпочитам за 20 минути да водя по-пълноценни разговори за автомобили, за мотори, за спортове. Абе, сториха ми се страшни фръци. Крайна сметка смятам, че всяко момиче ще се нагоди спрямо обстановката, а пък и аз няма да се женя за тях, ще живеем само един месец заедно. Ще се изтърпим някак. Аз мога да стискам зъби много дълго време, но по принцип съм избухлива. И в един момент, в който вече не се умея да си държа зъбите стиснати, дай, избухвам. В такава ситуация най-добрият вариант е бъди приятел с всички, но всъщност не бъди приятел с никого. С бой или без бой ще ставам из България 2013. Се чувстваме приобщени едни към други. Много си красива. Благодаря ви. Виждам, че малко трепериш, усещам те. Притеснена ли? Малко. Притесняваш се в момента, че си тук или се притесняваш какво ще се случи, влизайки вътре? Притеснявам се, че съм тук. Уха, защо? Къде? Защо, нали? Искаш да ставаш актриса, трябва да си отпусната, трябва да. Искам, да. С хъс, с настроение?
Да. Киро, моля те се, попитай нещо това хубаво момиче. Ами, къде се притесняваш, Боряна? В пръщата на ръката или на ръцете? На ръцете или на краката? Значи, само да кажа, че Киро като види хубаво момиче, ни блокира. Той се притесни. Не предизвиквай пожар. Да, видяхме, че си мъжко момиче. Да. Очакваш ли, че вътре с твоите преки конкурентки може да стане някакъв скандал? Да, очаквам. Има ли вероятност някой да ти издрази с нещо, примерно, че не си пере редовно бельото? Не, с такова нещо не може да ме подразни, но... С какво? Все пак има черти от женския характер, които аз не мога да понасям. Кои са те? Еми най-вече клюкарстването. Добре, да на едно място събрани толкова красиви жени, освен да клюкарят, то друго не остана. Ти как ще си намериш място там? Не знам. А мъже или жени са повечето ти приятели? Мъже. Мъже? Да. Защо? Имаш повече доверие в тях или? Доверие, да, и може би повече общи теми на разговор. То и общи неща може да се случат с мъжете, но сигурно ти е любопитно коя ще е следващата кандидатка. Да. Нека, остани с нас, нека да я видим, дами и господа, тя е малка, но вече знае. Знае кои са хубавите неща в живота и как да ги получава. Точно, затова смятам, че в Мис България тя ще си падне на мястото или може би не съвсем. Ще видим, това ще първо ще го разберем, но нека първо научим повече за нея. Гледайте! Аз съм Велина, на 18 години, от град Сандански. Винаги получавам това, което искам. Започнах да се занимавам с моделство, ревюта, снимки, фотосесии едва от 15 годишна. Последният конкурс, който спечелих, се казва Мис Югозападна България. Зад гърба си имам доста видеоклипове и фотосесии. Мисля, че това предизвиква завист в хората около мен. Навлязох в светските среди. Познавам много хора, но малко от тях мога да нарека приятели. Най-истинската искрена приятелка до мен е Райна. Мога да говоря с нея на всякаква тема. Обичаме да пътуваме. Наскоро се върнахме от едно такова пътешествие до Куба, което остана в сърцето ми. Имам достатъчно обожатели, дори от светските среди. Въобще не ми е приятно, че постоянно забъркват името ми с някакви мъже, с които имам връзка. Но аз не искам да имам техните имена в визитката. Бяха писали последно от мене и Криско, той ми е супер близък приятел. Ох, нещо ми стана. Добре. Според някои хора, за мен от голямо значение са парите. И да, обичам хубавите дрехи, скъпи вещи. Не се страхувам да кажа, че обичам лукса. Когато вляза в предаването, ще следвам ценния съвет на майка ми да не се доверявам на никого. Единственото нещо, което би ме изкарало извън равновесие, ще бъдат интригите по мой адрес, шушо-мушо зад гърба ми. Ако някой вътре в предаването ме приема като мамино детенце, лигвата, която все още не се е отделяла от родителите си, аз ще му покажа, че това не е така. Велина, приятно ми. Красиви, усмихнати, леко притеснени. Така жената става и изглежда по-още по-красива. Нали, Кир? Така е. Боряна, ти какво мислиш за Велина?
красиво момиче. А прилича ли ти на Ливева? С тази близалка. Видяхме визитката. Не. Вели, на конкурсите хоби ли са ти? Да. Често ли така се явявала? Често, достатъчно. Достатъчно? Да. Настроена ли си за победа и как ще реагираш, ако ти не си победителка? Настроена съм за победа, но няма да е края на света, ако не победа. Преди всичко ще се забавлявам. Смяташ ли, че вътре аз попитах и нея, така женската злоба може да те провокира, за да покажеш част от характера си и така да разочароваш зрителите? Не мисля. Не мислиш? Не. А обичаш ли да домакинстваш? Да. Какво най-обичаш да готвиш? Палачинки. Палачинки? Помогнай, момичетата ще ядат сладко. А боб с наденица? Не мога. Айде, това ще бъде по-късно. Една жена трябва да прави боб с наденица, да знаеш. Се науча. За да истинска жена. Сега, Борянче, Велинче, нали знае, че това е шоу, че винаги има изненади и изненада не липсва и тази година. Шоуто има една голяма изненада и тя е, че имението е разделено на две. Едното е прекрасен дворец, а другото е тъмна тъмница. Съответно, едната от вас ще отиде в двореца, а другата в тъмницата. Това го решава две ваши претендентки на конкурса. Които са с най-голям опит. Така, Звезделина и Миглена. Гледат вашите визитки и взимат съдбоносни решения. Да. Така че сега нека да ги видим нека и тях. Нека да ги включим в огледалната стая, Звезди. Момичета. Здравейте, момичета. Успяхте ли така спокойно да видите и двете визитки? Да. Да. Как ви се струват момичетата? Красиви. Страхотни са, красиви са. Освен, че са красиви. Тела, прекрасни лица. Но смятам, че тук избора ни е много лесен. Много лесен? При две красиви жени лесен избор, я. Ние двете избираме девойките по съвсем различен критерий. Не по какъв критерий? И това всяка как изглежда. Моля ти се, кажи ми по какъв. Коя ви се справила в такъв тип ситуация? Добре, и коя според вас би се справила в тъмницата? Определено Боряна. Боряна? Тоест, вие решавате, че Боряна отива в тъмницата, а Велина в двореца. Да. Да, това е нашето решение. Двете ли бяхте единодушни в мнението си или имахте спор? Не, този път бяхме единодушни. Да не би да пращате момичето в тъмницата от точно това, което се притеснявате? По принцип. Все пак да не забравяме, че тя ще бъде в нашата компания, така че може би... Компания през решетката. Добре. Момичета, ние видяхме и чухме какво е решението на момичетата с най-голям опит. Пътя за тебе към тъмницата, Боряна. За тебе, Велинче, към двореца, така че успех. Стискаме палци. Успех, стискаме ви палци. Успех. Пътя е там. А сега, Киро, аз предлагам да се обърнем към нашите елегантни ментори. И да ви... И така да чуем вашето мнение, Евгений, според теб, защо Борянчето отиде в тъмницата? Защото от презумцията, че е мъжко момиче и може да се справи. Да. Това ли смяташ, че натежа в тази посока? Според мен, да. Освен това е толкова крехка Велина, че може би не им е дало сърце да я пращат при Пенка. И може би са осуетили едно скубане на коси. Затова според мен това е надделяло. Освен това, нали, ще има равновесие, че след това тези, които са били последните, ще бъдат първи, ако трябва да цитирам Библията и ако е уместно в този конкурс. Жени? Жени, как си? Аз мисля, че на мен ми кажа, Жени, би мило. Момчета, не се забравя. Евгени, на теб ще ти казвам, Евгени. Жени, това ли беше според теб най-красивата двойка? Добре, Кики, мерси. Да ти не виси. Знам, аз лично, ако бях на тяхно място, би ги разменила. Защото е ясно, че Боряна ще се справи в тъмницата. А напротив, тук интересното е да видим момичетата с това, което не са, как биха се справили. Дали търсят някакво приятелство с мъжкото момиче, защото обикновено ние всички не харесваме мъжките момичета, но пък те на мен са ми слабост, защото аз самата съм такава. Според мен трябваше да бъде обратното и ще бъде много-много интересно. Това мнение, че трябваше да бъде обратното. Да. Мартине, ти от двете момичета, коя би избрал за корица на елитно мъжко списание?
На Playboy искаш да кажеш. Еми да го кажем. Да. Сега искам да ти кажа и да кажа на вашите продуценти и на шефовете на всички телевизии, че спокойно могат да се казват марки тогава, когато става дума за информация. Добре. И сега да се върнем в шоуто, за да не разваряме настроението. Както се казва, сега не е време за реклама, говори спокойно. Като имаш да си кажеш нещо, си го кажи спокойно, да видим дали ще има акт от себе. Как се казва, аз да го кажа, пък ако ти се сещаш, ще, ще го плъта. Добре. И двете бяха много симпатични, и двете са много красиви. Аз малко по-различно гледам от вас тук на цялата продукция, защото вие правите тук един, една реплика на Big Brother. Това е Big Sister или Big Femina или нещо, нещо в този дух. И по-скоро си мисля други неща, не за тъмницата и за двореца, а коя ще покаже изначално най-добри качества, за да има да бъде достойна да станем из България. Защото човек никога не може да направи два пъти първо впечатление. И това е изключително важно. Това за зрителя е важно. И за зрители, и за нас, защото ние също сме зрители. Аз за първи път виждам тези момичета. И изключително важно първото впечатление, което ще направиш. Тази вечер, когато за първи път излизаш. А това къде ще отиде, няма значение, защото вие после ще ги размените. Това с продуцентски трикове. Добре, нека сега обаче да проследим влизането и на двете момичета. Едното в двореца, едното другото в тъмницата. Да, нека първо да видим влизането в двореца. Готови ли сме? Тя не може една врата да отвори, виж. Май да. Ще й помогнат сега. Слава Богу, да. Получи мястото. Само се представи, ако беше влязла в тъмницата, какво ще да стане? Ще се стане весело. Ще да стане много весело. Каква борба с решетката, щеше да има, просто не си го и представя. Ще разцелуваха се. На първа среща се разцелуваха, поне не се оскубаха. Нека сега обаче да видим как ще посрещнат момичето на тъмно. Да видим? Нека да видим. Не се плаша. Това е тъмницата, не е чак толкова страшно. Здравей, ние се познаваме. Да. Добре, че на кастините. Здравей, Боряна, приятел ми. Как си? Супер. Вие как сте? Ние сме малко. Оцакахме тука живота си живеем. Не е буквално смисъл живота си живеем. Ще видиш, че тече едно времето. Ще виж как са тук нещата. Гоят ме излобиш. Заповядай си. Опитваме се, че така да си го направим. Нямаме условия и нямаме как да така да разположим повече. Ако искаш от тази страна, може да се облегнеш както преценеш. Само роклята ми отзад внимавай, защото достатъчно е мръсна вече, но не е измачкана. Е, багажите не са ли тук? Не, значи тук сме без багаж. Това изглеждаме така. Да. Това изглеждаме малко... До вчера нямахме вода. Да, нямахме нищо. Поднивахме с... Нямахме и храна даже. Ти пушачка ли си, по принцип? Пушиш? Еми, цигарите носиш ли си? Носиш си ги? Аз мисъл, не са при теб, нали? Еми, знаят, че сега ще ти създават, няма да пушиш. Мен ми създаваха
един ден без да пушим правото. Ето това е това, тук му ще ги откажа. Знаех се да си каширам една котия. Ние сме с дрехите от вчера, да, така. Така да ще се извиняваме за... Гърмя, как се го махнахте? С вода. С вода. Да. Леля, аз не мога да с тези неща получите. С едно някакви... Да. Игли имам, с изкуствени игли са на кофти. Аз съм много красиви. Благодаря. Добра конкуренция си. Ти си първата, на която го казвам, и сигурно последната, вярвай ми. Не знам. Ти с екстейшън ли си? Не, с моето си коса. С моето си. Въпреки, че вече малко е предала Богу дух от толкова преси и лакове. Днеска две прически правихме. Уважаеми зрители, видяхте първите две момичета за тази вечер. Предстоят първа още много приятни моменти, така че останете с нас. Първите две момичета за днес, Велина и Боряна, взеха местата си в имението, а сега е време да ви запознаем с поредната претендентка за короната на Мис България 2013. Ахтунг! Ахтунг, ахтунг! Тя е момиче, което ходи с желание на работа. Не като парламентарната група на ГЕРБ. Нещо повече. Докато работи, тя направо лети. Определено тя има професия мечта. Но нека видим повече за нея и за нещата, които я правят щастлива. Pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars. I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Could we pretend that airplanes in the night sky? Аз съм Адриана, на 23 години, от София. I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Доста години работих като стюардеса. Само не помисля какво точно да кажа. Защото звучи тъпо. Работата на стюардесата отстрани изглежда много интересна и авантюристична, но всъщност е голямо психическо и физическо натоварване и всеки ден се сблъскваш с много хора. Въпреки че съм работила като стюардеса, определено съм здраво стъпила на земята и не летя в облаците. Една мис България преди всичко трябва да е добър човек. Трябва да е усмихната, чаровна, харизматична. Аз мисля, че притежавам всички тези качества. Факта, че съм на този конкурс за Мис България, е достатъчно невероятно за мен, защото аз нямам голямо самочувствие. Ако спечеля конкурса, със сигурност ще повярвам повече в себе си. Това ще е послание към всички хора, които някъде в себе си имат една малка мечта и че действително може да се случи. Не понасям злобни хора и не мога да виря сред тях. Работейки като стюардес толкова време, със сигурност съм изпитала женската злоба, погледите отгоре додолу. Една муха кръжи. Това, което може да подразни момичета, е, че съм доста разхвърлена и около мен един малък хаос в моята стая. Всичко е с краката нагоре, като че ли е паднала бомба. Затворени толкова време 18 момичета на едно място, със сигурност обстановката ще се превърне в вид змиярник. Твоята визитка каза, че си разхвърлена, а повечето момичета казаха във визитките, че точно това се дразни. Смяташ ли, че ще ги дразниш вътре точно с това? Не, аз точно това ще се опитам да променя в себе си. О! Казва също, че няма самочувствие. Ако спечелиш Мис България, ще ти се вдигне самочувствието. Вече си тук на нашата сцена. Вдига ли ти се самочувствие? До някъде се вдигнало, но сигурност не е достатъчно и
не мисля, че самочувствието е най-важно. В смисъл такъв, че дори да спечеля, не мисля, че ще придобия самочувствие до небесата и ще се самозабравя в никакъв случай. А притесняваш ли се от конкуренцията? Притеснявам се по-скоро от всичките предизвикателства, които знам, че ни предстоят вътре. Ако още от първата вечер някой от момичетата те издразни и стане скандал, как би реагирала? Ами, мисля, че е малко вероятно, тъй като определено не мисля, че съм конфликтна личност и надявам се, че всички ще се забавляваме, а няма да се караме. Поне не от първата вечер. Добре, предполагам, че ти е любопитно да видиш и следващата претендентка, твоя пряка конкуренция, така че остани с нас, за да се запознаете. А вие, уважаеми зрители... Уважаеми зрители, момичето, което сега ще видим, мечтае да стане мис България не заради короната, славата, почестите, а по свои дълбоки лични причини. Тя била съвсем малка, когато животът е стоварил цялата си жестокост върху нея и я е лишил от всичко най-скъпо. Това обаче не е попречило да се превърне в силна млада жена, която гледа в бъдещето с усмивка. Вижте повече за нея и разтъртващата история. Казвам се Ваня, на 19 години от град Пловдив. Жена мис България трябва да притежава качеството да е умна, да е талантлива, да е красива, да е чаровна. Мисля, че мога да влезна в тройката и се надявам да стане това. Няма място за момичета, смисъл мамини момиченца или глезли, защото те в външния свят ще са такива. Бях много мъничка, сигурно на 5-6 годинки. Постоянно гледах по телевизора Мис България и подобни конкурси. И слагах високи токчета. Дори да ми бях по мярка и си представях, че и аз един ден ще бъда така. И много се надявах, както майка ми, и аз да ми на този път. Майка ми е участвала в конкурсите за красота, като Мис България. Тя е била много красива, като е вървяла по улицата, хората се обръщали след нея. Значи аз ми била много мъничка на 3 години, когато е починала. Баща ми е отнел живота. Като съм била мъничка и баща ми е полагал много и както и психически, така и физически тормоз. Никът и не давал да ходи сама, постоянно с него. И точно един ден след рождения ден ми е убил. Аз вярвам, че ме вижда и бих искала с участието си тук, майка ми, да се гордее с мен и да разбере, че по някакъв начин аз съм борбена както нея. Надявам се да продължа това, което тя не е успяла. Дами и господа, да посрещнем Ваня! Да се вижда хубавата рокля. Малко си притеснена. Ела да те гушна и тебе. Много обичам хубави момичета, бе. Ами, аз съм много притеснен. Ела, няма да те гушкам. Това сега... Ваня, кого най-много обичаш ти? Семейството и приятелите си. Супер. Липсва ли ти в момента те? Затворена на едно място така дълго време, сега отивам на едно ново място. Аз съм била в Германия пак за 3 месеца. Така че свикна. Си свикнала. А за какво мечтаеш? Какво мечтаеш да станеш освен мис България? Ами да се реализирам в този бранш. В модата? Да. Всички зрители чуха твоята тъжна история. Ако имаше възможност да попиташ майка си, какво би я попитал? Дали се гордее с мен? Тук е място за аплодисменти! Публиката! С,
С какво ще запомниш майката? Ми... Най-яркото нещо, което така ти излиза на пръв поглед? Ми, не я помня, за жалост, но... Сладост, значи... Предполагам, я усещаш. Да, че ме направи човека, който съм. Имаш ли това усещане, че тя някъде отгоре те гледа, че ти помага, че ти е като закрила, че ти... Да, че винаги пъства? Съм го имал. Това усещане сигурно много приятно ти въздейства и ти дава сили. Ми, да. Добре, вие запознахте ли се всъщност? Лично аз съм Адриана. Ето сега Ваня. Една приятна конкуренция да се запознах. Ваня, Адриана, сега трябва да ви запознаем с правилата. А те са следните. Знаете, има едно имение, то е за принцеси, обаче има и... Кириле, пак си близо до мен. Има и малко така изненада. А изненадата е, че имението е разделено на две части. Едното е прекрасно и е дворец, а другото е мрачно и тъмно и е тъмница. Така че една от вас ще отиде в двореца, друга в тъмницата. Това го решават Звезделина и Миглена, които ви гледаха досега. Нека да се включим стая. При тях. Те също са ваши преки конкурентки. Момичета, здравейте! Здравейте! Какво мислите за новите две кандидатки? Още по-красиви. Нали? А готови ли сте с решението? Коя ще отиде в тъмницата и коя в двореца? Аз лично мисля, че в тази ситуация в момента Ади мисля, че ще намерим място при нас. Кой част не чух? И ще се чувства малко по-добре при нас. Ваня? Така че, Ваня, ние, примерно, поне аз, мое мнение, че е по-добре за теб да отидеш в дворец при другите момичета. Миглена? Миглена, ти разчувства ли се от визитката на Ваня? Да, аз съм емоционална, както виждате. Нямаше как да не се разчувствам. Това ли е причината, Ваня, да искате там да дойде? При вас, в двореца, не при вас, т.е. Историята не, ли ви разчувства и ви накара да вземете това решение? Страшно много Ади и не го крия. И затова не бих искала аз да взема решението тя да дойде при нас. Защото наистина адски много я харесвам. И не знам, тук ще имаме... Спор! Това ли ще е първия женски бой в ефир? Готови ли сте най-накрая все пак да ни кажете окончателно решение? Двете момичета са в очакване и предполагам много се вълнуват. Ади, съжалявам, че ще ти го причина, но все пак ще бъдем заедно, така че заповядай при нас. Съжалявам. Това при тях означава в тъмницата. Отиваш в тъмницата. Ваня, ти отиваш в двореца, Ваня път от тук. Желая ви успех! Смет, успех! Хубави преживявания! Момчето! Заповядай, миличка! Ето там! Калина, очакваш ли точно такова решение? Да се вземат от двете момичета в огледалната стая? Аз мисля, че това е очаквано. Само няколко неща. На първо място трябва да бъдат поздравени организаторите за това, което представят на хората в цяла България. Тоест, те ще могат да видят момичета, които искат да станат мис България. С грим, без грим, ядосани, щастливи, усмихнати. Във всяка ситуация. Така, първото което. Второто което е... Трябва да бъде една мис България. Според мен обаче две неща не се чуха. Една България трябва много да бъде дама, много да бъде човек. А по-нататък това, което си мисля, че може би остава да се види, това е не само амбицията, не само сексапила, което всичките тези момичета имат, а това какви хора са. Защото на първо място една мис България трябва да бъде себе си. Всичките тези неща, те могат да бъдат и гримирани. Ние видяхме при една Боряна каква голяма разлика има между визитката и между това, когато тя дойде тук. Така че за целия този един месец просвят всичките тези неща. Да ги видим естествени. Тони, ти коя би избрала, Ваня или Адриана, ако ги сложим на везни, примерно?
Смятам, че момичетата, които са в огледалната стая, са, така, за да не ги обвинат в чисто женска конкуренция от гледна точка на визията, са избрали много правилен подход да избират по визитките, тъй като те не ги познават, не могат да ги изберат по това какъв човек са, а само това, което виждат представено във визитката. Така че тук външния вид е на една страна и всъщност те смятат, че човек... Последните няколко пъти те избират на принципа момичето, което в живота по някакъв начин е ощетено, нека поне за минута да се почувства, влизайки принцеса, а не веднага в тъмница. А ти на тяхно място? Как би реагирал? Би поступил по същия начин и много ми харесва жертвата, която те направиха и също влязаха в тъмницата. Затова, че те решиха да влязат в тъмницата. Да, да, много подходящи. И ти щеше да влезеш в тъмницата, така? Смятам, че е много добър стратегически избор от гледна точка на това да се харесат на зрителите. Там ще много повече. В реалния живот мисля, че никой не би избрала да влезе в тъмницата. Съжалявам, аз не ти вярвам. Разбира се, че аз го казах, в реалния живот, ако не те наблюдават толкова много камери, никой от тях включително не би избрала да влезе в тъмницата. Всяка една се бори да бъде в двореца в живота си. Така че сега тук те се опитват да спечелят сърцата на зрителите, опитват се да покажат благородство, така че е нормално тяхното поведение. Добре, сега, Киро, аз ти предлагам да видим Ваня. Влизането в двореца на Ваня. Беше на кастингите, май. Да. Е, те всички би трябвало да са минали някакъв кастинг. С кого беше сега? Смисъл? С кое момиче? Изпратиха ли някой в тъмница? Как да, изгледа? Да, забравих името. Марусичка ли беше? Ми, светло после беше. Не. Ама кистенява ли е раз? Кистенява. Аз колко знам, няма да сме много... Имам усещане, че само след два дни ще летят коси там. Нищо, че сега се целуват. Ти забеляза ли, че вратата беше отворена? Този път да. Да видим какво сега да видим в тъмницата. Да, нека да видим. Три тъмни, там две тъмни. Това беше звук на лост. Кастинга. И какво, ние сме в тъмни? Добре, дошла при нас. Ние като на всеки един се извиняваме за окаяното състояние, може малко така, нали, не сме много свежи като Рома. Ще да си тук, да не си видяла част от скетчеве. Не, нищо да седнеш, може да се облегнеш тук, ако искаш. Не, много ми е добре. Чакай. Но, такова. В смисъл, нямам нищо против да съм в тъмницата. Няма никакво значение. Със сигурност тук ще ни е по-интересно. Да, и на мен така ми се струва. Не знам, мен като цел, просто след като вече не съм в изолация, в заваща, ще да откача. И аз кичини, но днеска 4 дни изкарахме. И аз донеска? Да. Вие всички ли сме донеска били? Не, не. Я сега към менторите, Ваня. Според тебе това, което виждаш, къде по-топло се посрещат момичетата? В двореца или в тъмницата? В тъмницата, но аз смятам, че момичетата, които вкарват в тъмницата, биха били така по-пряка тяхна конкуренция. Забелязвам, че момичетата, които са в двореца, са така по-лабилни, по-разглезени,
водят се от факта, ами те защото са близначки и сега, нали, ако ги вкараме в тъмницата, ще ни обвинят, че защото, нали, са две, по-добре да са в двореца. А това не е ли за стратегия за тези, които пък решиха да се пожертват да отидат в тъмницата, за зрителите все пак? Не знам. Ваня, искаш да кажеш, че тези долу са по-готините, а тези горе в двореца са по-скучни? Не, не че са по-скучни. Франсис, например, е доста забавна, доста интересна. Франсин е доста забавна, доста интересна, доста атрактивна, но така момичетата, които влизат в двореца, влизат защото, да речем, Ваня влезе според мен в двореца, заради това, че те се бяха разчувствали от нейната визитка. Те не я познават като човек. Евгений, може ли аз да го задам този въпрос? Да, ми добре, аз исках там да го събудя, че леко така се удрямал. Евгений, сладко. Слушаш ли ме, моето момче? Да, мило. Добре, добре. Сега разбрах защо искаш ти да му задаваш въпроси. Усетих ли тънката игра? Добре. На френски се казва антрену между нас. Евгений, кажи ти, колко време според теб можеш да изкараш в тъмницата? Ами аз изкарах малко в тъмницата, поспивайки си тук. Да. А в истинската? Но виж сега, не ще да бъда много като да цитирам Пауло Коелю и Хорхе Букай, обаче Дънов е казал по-добре неприятности в живота като в началото, докато си млад, отколкото на стари години. Така че по-добре да изпитат малко тъмница първите два дни и след това да се смени. Искам да забележа нещо, което може би така, всички ние тук, компетентни и красиви, не сме забелязали, но аз виждам едно повторение на няколко момичета, които са приличат на минали мис България. Ето, например, да, Ади страшно ми прилича на Гуркова. Ваня ми прилича на Ирина Папазова. Сега, разбира се, чакам да дойде едно хубаво копия на Ваня, на Тони, на Жени. Мисля, че те нямат копия. Те са неповторими. Те са неповторими. Всяко по себе си има своята уникалност. Да. Има някакви мили такива повторения, някакви, да не го кажа, пунктуация или подкуация се казва. Както ти е по-удобно на език. Пунктуация ми е по-лесно да го кажа. Някаква такава пунктуация, която напомня концептуалната парадигма. Аби искам да изглежда момента вече, за това ще говорим. Дай и изглеждаш. Добре, всичко това обаче ще излезе след рекламите, така че, уважаеми зрители, останете си с вас, а после се върнете при нас. Продължава. А тази вечер продължава и голямото преселение на миските. А сега е ред на следващата от тях. От момичето, с което ще ви срещнем, сега лъха толкова екзотика, колкото от пощенска картичка от Йемен. Нека се запознаем с нея. Здравейте, аз съм Ашли, на 21 години и съм танцорка. Работя в едно от най-известните столични заведения. В началото ме беше срам да, нали, да казвам, че съм танцорка. С какво ги бъркат? Не е със стриптизорка, на всички ни е ясно, не мога да го кажа това са. Е, не мислиш те това да го кажа, много е гадно. Еми, няма да го кажа. Цветът на кожата ми се дължи на баща ми. Той е от Йемен, арабин е. В живота ми се е случвало да ми се подиграват заради произхода ми. Наричали са ме циганка. Много гадно. Най-смешно е, че дори цигани са ми го казвали, което е супер гадно.
тези обиди не можаха да смачкат самочувствието ми. Аз се харесвам такава каквато съм и не смятам да се сравнявам с останалите. В един дом най-много държа на хигиената и дори аз самата, когато влизам в един дом, винаги си събувам първо обувките от възпитание. И се надявам и останалите момичета да го правят, и не само, още повече се надявам да се къпят, но не без косата, защото не понасям мръсни коси. Мръкам си от време на време, но нормално, всички жени сме такива. Ще ми липсва много телевизията, социалните мрежи, телефоните. Не мога и не искам и никога не съм си представила да спя в тясно легло. Смятам, че вътре ще разбера кое ще е най-страшно, защото с 18 жени определено ще си бъде страшно. По принцип много трудно се пава, обаче ако се запала... Дами и господа, аплодисменти за Ашли! Ашли, здравей! Как си? Слабичка! Аз ли, ясно е, че в България танцорките ги смятат за проститутки. На теб предлагали ли са ти секс за пари? Ами откакто съм танцорка, не. Преди това ми се е случвало, но във връзка с работата ми не. Видяхме, че ти танцуваш. Сама каза, че танцуваш, обаче ръченица, например, умееш ли да играеш? Не. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Го знам на другите хора, просто да ме търсете, да. Добре, може пък вътре една такава мисли да им поставиш да играят хора. Няма да се научат, да. В визитката се оплака, че си става често жертва на расизъм. Да. Очакваш ли такова отношение тук? Надявам се, не. От момичетата? Надявам се, не. Смятам, че ще има и други момичета, които са с други корени и етноси. Надявам да се разбираме. Ами да са, примерно, да не са всички българки. Предполагам, че има още изненади. Кажи ми, като... Ми с България, значи всички са българки, нали така, жени, доколкото аз знам всички. Те трябва да имат българско гражданство. Да, без значение тяхната религия и етност. Етност, да. Точно. Кажи ми, като слизаш по пилона надолу с главата, не ти ли се завива свят? Какъв пилон? Поясни. Пилон, бе. Ми не съм ползвала. Тя е друга танцорка, Киро. Не бъркай танците сега. Сигурно нямаш търпение да се запознаеш и с другото момиче, което ще дойде тук с теб, до теб да се запознаете. Спер. Тя е само на 17 години, но вече има титул от престижен конкурс. Да я посрещнем, Киро. Дали обаче ще бъде фаворитка за спечелването на най-желаната корона, преценете сами. Ето я, вижте. Казвам се Джулия и съм на 17 години и може би съм най-младата участничка в конкурса Мис България. Когато хората чуят, че нямам приятел, стават доста изненадани. В днешно време момчета се страхуват от красиви и амбициозни жени. Те предпочитат момичета, с които могат да спят на първа среща и нищо повече. Момчета харесват лесните момичета, защото се плашат от обвързане. Кога за последно си правила секс? Не съм. Моля? Не съм. Естествена ли си? Не съм имала приятел. Чакам принца на бял кон. Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop. Мечтая да срещна амбициозен и интелигентен мъж. Не е задължено да е красавец, но да има чар и да има чувство за хумор, разбира се. След като спечелих конкурса Мис Пловдив, броят на моите обожатели се увеличи и може би сега след конкурса Мис България ще имам още повече обожатели, защото момчетата се радват, когато излизат с по-известни момичета, защото един ден могат да се похвалят с това. Колкото и клиширано да звучи, моята детска мечта е да участвам в конкурса Мис България. Като малка се моля да стана висока и да бъда като всички ниски красива.
Смятам, че имам предимство пред конкуренцията с това, че съм по-млада, непринудена и естествена. Също така схващам много бързо. Не понасям нахални хора. Не се разбирам добре с тях. Може би някои момичета биха се изразнили от факта, че аз съм много директна личност и обичам да казвам истината в очите, колкото и болезнена да е тя. Мястото, на което ще живеем, ще бъде луксозно, просторно. Предполагам, че ще има двор с басейн, защото все пак е лято. Ще има красива градина и фитнес зала, в която ще тренираме. Бих се описала като див кон, който пропуска свободно и не може да бъде спрян от никой. Въпреки, че съм едва на 17 години, няма да позволя на конкуренцията да ме смачка. Дами и господа, аплодисменти за мис Пловдив Джулия Стоянова! Здравей, Джулия! Здравейте! Много прекрасна сливка имаш! Благодаря! След мис Пловдив, ако станеш и мис България, след това на къде? След това ми свят, разбира се. Пожелавам ти го от сърце. Има ли нещо, от което те е страх преди да влезнеш вътре? Не, не ме е страх от нищо. Готова съм да се изправя пред всяко едно предизвикателство и да се справя успешно с него, разбира се. А ако има някаква изненада? Обичам изненади. Ако тази изненада е неприятна? Надявам се да не е. Е, щом обичаш изненади? Аз съм храбро момиче. Щом обичаш изненади? Е, така, сега има изненада за вас двете. Сега Джули, сте заедно, но след малко ще ви разделим. Да, ще ви разделим, защото една от вас ще отиде в двореца, а другата в тъмницата. Има две места, така че не си мислете, че мястото, където отивате, е едно. Има две момичета, които решават вашата съдба. Сега ще ги видим. Меги, Звезди, видяхте ли визитките на тези две сладки ваши чаровни конкурентки? Когато гледахме визитките, бяхме взели категорично решение. Толкова бързо? Но след като видяхме представянето на Джули, решението ни се промени. Какво така, ви накара да промените решението и кое беше първото това решение? Предизвикателство, нека да заповяда при нас. Аз не можах да разбера за това, че съм руса или не чувам. Киро, моля ти се, кажи какво каза Меги. Ами, Меги каза, че аз ли трябва да отида в тъмницата, а Джули при тях. Обратното. А, аз не можах да разбера. Не си разбрал. Нещо не сме чули. Сега, момичета, много ясно да го кажете и така малко по-силничко, защото аз съм възрастна жена. Говорете по-силно. Коя от момичетата къде да отиде? Къде да отиде Ашли и къде да отиде Джули? Ашли отива в двореца, Джули идва при нас. Тъмницата. Ами, момичета, чухте решението ето, на Звезди и на Меги. Ето, вашата съдба се реши току-що. Пътя ви очаква. Тук. Стискаме палци. Успей! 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 Нека да ги подкрепим! Това е! Не виждам, не чувам! О, Мартине! Какво ще кажа за решението на двете момичета там в огледалната стая? Защо така решиха според теб? Не им се мешам, каквото да искат да правят. Да. Така са решили, така да така постъпи. Да, тяхна си работа. Да ти кажа, за този един месец мис България си ти. Пък след един месец ще видим. Миличък мой, моето ЕГН е много тежко вече. Няма ЕГН-та в тази работа. Знаеш колко пъти имат да минат тия момичета, докато станат дами? Благодаря ти много, по-ласкана съм. Ти защо, Тони, смяташ, че не посмяха момичетата да пратят нашото тъмно шоколадче в тъмницата? Аз смятам, че те го казаха, това, което не знам дали зрителите са го чули, че първоначално са смятали точно така да стане, но впоследствие, когато Джулия каза тук на сцената, че е готова да се изправи срещу всяко едно предизвикателство и от нищо не се страхува, те моментално заради тази нейна реплика смениха
местата им. Според това е причината да, да е крайното решение. Те търсят някаква причина, защото така или иначе трябва да направят избор. Аз искам така да вметна да поздравя организаторите за прекрасния подбор на момичета, които са направили. Освен на голямото така разнообразие като характер и като визия, аз смятам, че наистина прекрасен ще бъде този сезон, тъй като всяко едно момиче пред екраните може да препознае себе си. Дали ако не в цял един образ на някой от претендентките, то в части от характерите или във външния вид на всяка една от тях. Крайна сметка, това е целта. Такива прекрасни момичета живеят в България. Много ти благодаря за хубавите думи. А сега нека да видим Ашли как влиза в двореца. Нека да видим. Кралици тук. Здравей. Аз съм Ашли. Велина. Приятно ми е. Здравей. Остави. Здравей. Ашли. Приятно ми. Здрасти. Как си? Супер. Здравей. Защото не мога да се сетя. Много сте хубави всички. Тебе и тук. Да идваш при нас. Здравей. Стани. Много радостно посрещнаха. Да, виждам, че пак се разцелуваха. Но аз ти предлагам да минем и през тъмното. Все пак да видим посрещането там как върви. Здравейте, момичета! Ние сме много готино място, тук е пличко. Здравейте! Здравейте! Сега се познавам, Джули. Приятно ми е, Пенка се казвам. Аз съм Лео, приятел ми. Те познавам от кастинга. Да, ама аз мисля, бе го се знам. Бъде нашия нов дом. Да, добре дошла, че стои се като... Добре дошла на нашата маса. Като възможно най-комфортния палат. Да ти кажа, харесва ми, защото е топличко. Вънка беше студен. Е, ние не сме си снимавам. Само ще помогна там да седнеш, да можеш да те виждам така. Защото очите са ти много хубави. А, казаха ми, че са сменили цвета сега. Вярно ли? Да, те са сгрива всичко. Но очакваме да само още една. Значи ти като по-така обясни. За това, където обясни на тя двете. За това, че чакаме още... Не, глупости. Кое? Ми за това какво си с живота тук, живота. Обясни ли си най-информирана? А, не, не си най-информирана. Тя казва преживяването от вчера. Тя много добре е така. Ама ти от вчера си тук. Ама аз съм всичките. Ние трите, не гримирането, не капаните и така нататък, сме от вчера. Така, това е нашето прекрасно местенце, много се забавляваме, предполагаме, че ще дойде още едно момиче, което означава, че ще бъде 9, а иначе вчера имахме доста по-полеви условия, отколкото днес, нямахме вода, имахме само вода за мрежа. Уважаеми зрители, видяхте още две перли в короната на Мис България. Как влизат на своите места, а сега следва още едно момиче, което следва да видите, така че запознайте се с нейната визитка. Аз съм Ингрид и съм 18 години. Тате, не знаех как да ти го кажа, обаче ще участвам в конкурса на Мис България. Явих се на кастинга за конкурса Мис България, без да казвам на баща си. Той мисли, че тези конкурси са за леки момичета. Страхувам се какво може да направи, когато разбере. Страхувам се, че може да ме изкара на сила извън помата. Родителите ми са разведени. В момента живея с баща си. Той е много изискателен, строг и амбициозен човек. Възпитаваме с твърда ръка. Не харесва гаджетата ми и не ме пуска по дискотеки. Може да не ви се вярва, но все още имам вечерен час.
Когато бях на 3 години, тата ме заведе в залата по художествена гимнастика и от тогава този спорт стана моята цел. За последните 15 години аз преследвах неговата мечта – да бъда златно момиче и да стана номер 1. Преди няколко месеца моята кариера приключи и разочаровах баща си. Не ме приеха в националният отбор заради наднормено тегло. През целия ми живот съм страдала от комплекса, че съм дебела. Минала съм през какво ли не, за да отслабна. Режими, диети, повръщане. Ужасно беше. Сега вече не ми пука. С участието си в Мис България искам да докажа на всички момичета, които не харесват телата си, че красотата и самочувствието на жената не се дължи на перфектните мерки и че красивите жени сме много повече от плоски дъски и стандартни закачалки. Момичетата, които видях на кастинга, не са ми конкуренция. Всичките бяха еднакви, слаби и изпити. Освен скоростта, превъзхождам останалите участнички с изящни и красиви форми. Мисля, че тук нямам конкуренция. Не понасям нечистопътни хора и ако има такива момичета в къщата, определено ще си имат проблем с мен. Ако някой момиче в къщата ми замирише на пот, ще направя същото, което направих с моя малък меч. Искам да спечеля Мис България и няма да позволя втори провал в живота си. Искам този път да стигна до края и да докажа на тати, че може да се гордее с мен. Дами и господа, нека чуя вашите аплодисменти за Ингрид! На кого си кръстена? На баба си иглика ли? Не, на майка ми. А, на майка ти. Аз съм кръстена на баба си петка на камелия. Да, интересна взаимство. Ингрид, така ли постъпваш с гаджетата си, както с мечето? По някой път, ако се налага. Баща ти разбра ли вече за твоето участие в конкурса? Да. Как вече го каза? Не е изненада. Ами вече когато си събирах куфара и нямаше как. А има ли опасност таткото да дойде за ушенцата и айде навънка? Не, не мисля. Ще ти стискаме палци да не дойде да почука и да каже Ингрид, вън, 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 вън. Сигурно нямаш търпение да се запознаеш с другото момиче, което сега ще дойде тук при нас. Така че време и уважаемите зрители. Ма ти май я познаваш, а? Зрителите не я познават. Тя не ли твоя приятелка, доколкото така ми пошушнаха? Вярно ли? Уважаеми зрители, тя е само на 17, но вече знае какво иска. Иска го и то веднага. А това, разбира се, е титлата Мис България, за която обаче ще трябва да се пребори с доста сериозна конкуренция. Преди това, колко е амбицирана, може да не и е толкова трудна. Нека се запознаем с претендентка номер 18. Аз съм Вили, на 17 години и съм гимнастичка. От 11 години тренирам художествена гимнастика. За първ път стъпих в залата на 4 години. Супер дисциплинирана съм, в залата съм като войник. Художествената гимнастика беше най-важното за мен. Съжаление, вече не се занимавам с това. Голяма част от раздялата ми с художествената гимнастика изигра и раздялата ми с тогашната ми любов, Ангел Караниотов. So голяма любов, 2 години, детска, истинска. Това е първата ми и единствена за сега любов. No love, no glow. Ангел, заради теб ли влезе в мола? Ами да, да впечатли сигурно. Принципно го направи, за да се направи на мъж и за да, нали, за да впечатли женската аудитория.
Аз мисля, че го направи заради да впечатли мен. Ние си поддържаме още отношения, добри приятели сме, но още ми е болна тема. Ангел, много се обичам. Според мен мис България трябва да бъде чаровна, естествена. За мен естествената красота е красива. Много харесвам устните си. Малко жени имат като моите устни без корекции и хирургическа намеса. Звезделина съм от един град. Направи ми впечатление, че беше малко по-дръпната от останалите на кастинга. Поддържа на маска, но мисля, че не е подходяща за тук. Също така има интересна слава. Всички говорят, че е платено момиче. Във Варна имам и приятели, които се ползвали услуги. Не знам колко струва, но знам, че няма табу за нея. Аз съм чувала, сега ще ви потреса малко, но за осморка. Седмици, осмици и така нататък. Не двойки, тройки, много по-интересно. Не ме притеснява това, че ще съм с пълна къща с жени. Както вие вече знаете, аз съм израснала в зала пълна с жени. Въпреки, че съм на 17 години, мисля, че мога да поема тежката отговорност и да стана новата мис България. Аплодисменти за Вили! Здравей, Вили, идейте! Много ми е приятно, умейте и на мен! Как се чувстват? Само не се блъскайте, да не се сбиете, но все пак сте приятелки. Няма да очакваме това точно лично. Сигурно ли си за това, което каза за звезди? Ами... Аз лично, да. За себе си. От слухове ли са само твоите твърдения или лично хора, които познаваш, че са го правили? Познавам лично човек, но това е за мене си, който както иска да си мисли и да го разбира. А как ще реагира според тебе звезди, ако разбере? Аз не я познавам като човек и се надявам да е готина, дано не реагира зле. Просто аз така го мисля, ако е истина, няма защо да реагира зле. Е сега... Ами, момичета, ето сега ще разберем как ще реагира звезди, защото вашата изненада е такава. Една от вас ще отиде в двореца, а друга в тъмницата. Точно това ще реши звезди... и Миглена. Ето я и звезди. Звезди, чули го това, което се каза за теб? Видя ли го от визитката? Чули го добре? Всичко чух и всичко виждам. Кажи, какво искаш да кажеш на Вили? Първо ще изчакам Миглена, понеже тя ме помоли, че първо искаше да каже нещо и след това ще взема дума. Да, бе, мери ти си. Аз искам първо да кажа на момичетата, че са страхотни. И че най-после се радвам, че има вече руси момичета в този формат, което е супер. Страхотни сте и вече сте много красиви. Но аз вече тук нямам думата. Добре, очакваме тогава решението на звезди. Звезди, давай ти си. Аз тук малко ще бъда съпричастна, смисъл по една или друга причина. Аз съм засегната лично. Да. Първо ми е интересно, защо това момиче се явява на някакъв кастинг с изявление по моя адрес, примерно. По принципно, нали ти си там това да се виж... Това в момента няма да се уточнява. Не е съд, нали знаеш, това не, е конкурс. Ако искате да си говорите, ще си говорите като се видите. Фигурира в визитка, като цяло. В смисъл, това ли е интересът, който искаш да привлечеш не, по някакъв начин? Не, просто ме попитаха журито и аз отговорих това, което мисля. Няма да се извинявам за това, което мисля и знам, просто съжалявам. Добре, това се говори в такъв случай, аз ще те поканя при мен по лични причини. За да ги уточним тези неща. Добре. Защото аз лично, примерно, съм доста заинтересована от фактите, които ти твърдиш по моя адрес. Тоест, искам... Тоест, тя идва при нас. Идва в тъмницата. И тук вече може да ме съдите, че вече засягам.
Какво ли ще стане в публицата? Момичета, вие сте много добри приятелки, обаче сега пътя ви се разделя и аз не ми се мисли за Вили как тебе ще те посрещне Звезделина на тъмно. Как те иска. Ще видим. Желая ви успех. Не ме притесня. Стискаме палци сега от морските вести там. Какво ще се случва? Успех. Успех, Вили. Сега, уважаеми зрители, вие се настройте за това паметно посрещане, което Звезди ще направи на Вили. Ще го видите, разбира се, само единствено след рекламите по ТВ7. Дами и господа, Мис България 2013 продължава. Преди малко чухме какви неща наговори Вили за Звезделина във визитката си и за никого не е изненада, че след това тя беше изпратена именно в тъмницата. Сега ни очаква гвоздеят на вечерта. Срещата на двете лице в лице, която съвсем спокойно може да се превърне в епичен двубой. Обаче преди да видим този епичен двубой, нека да видим влизането от двореца на Ингрид. Сега какво следва? Сега вече ще видим тъмницата. Уважаеми зрители, става все по-напечено. Нека да видим какво се случва в тъмницата. Ей, Вили ги разказва. Сега. Беше на 17 години, нали? Тя е най-маничката. Тя е най-маничката. Бебето си. Ти си бебето. Една пластична девойка. Здрасти! Добре дошла! Добре изпадени! Здравей, Мелиса! Здравей, Джулия! Опа! Вили, приятно ми е! Вили, приятно ми е! Здрасти! Вили, приятно ми е! Ама ние се знаем от... Ние се запознахме с Катин. На Катин? Да. Вили? Приятно ми е. Как? Вили и на мен. С всички... А, Звезди. Вили. Здрасти. Приятно ми е. Еми, не, не те познавам като човек. Аз знам какво казвам, каквото знае. Иначе не те познавам. Добре, да, аз това не мога да разбера нещо. Ти не познаваш мен. Изобщо. Лично познаваш мен? Не. Как е възможно ти да отидеш в подобен тип формат с някакви твърдения, че знаеш много информация за много хора? Още за много хора? Да. Ти откъде имаш някаква такава информация за мен, която че си разстроена, ти да твърдиш публично пред хората по моя адрес? Кого, как, защо и така нататък. Обясним. Айде за пред всички момичета, понеже тук явно стана някакъв конфликт, да разберат какво става въпрос. Това момиче се явява на конкурса, на кастинга, и заявява пред цяла България как аз съм платена проститутка, която е права какво беше оргия и какво беше... Я обясни шестици, седмици и осмици и какво беше смисъл и така нататък. И това нещо се явява в нейната визитка, което съответно аз го виждам. Значи, първо. Нека обясня. Значи, първо, в своя защита, не знам дали ми трябва защита, искам да кажа, че това казаха, че не се снима. Аз не съм го казала, за да се даде по телевизията и за да си направя, не знам, ти реклама, искаш да помисли си, че искам да блесна с това. Не, напротив. Аз това го казах на втория кастинг, когато ме попитаха за всички участнички и искаха да визирам точно теб. Ние сме от един град, аз
имам приятели, които са ми казвали подобно добре, нещо. Добре, а ти запозната ли си при нас от години? Не, не съм присъстваща. Не живея, примерно във Варна, да. Че изобщо по какъвто и да било повод, още повече ти да имаш някакъв достъп до личния ми живот. Още повече не, пък вейте. Някакви хора. При условие, че първо аз не живея в България. Първо, приятеля ми въобще не е българи. Трето, на което е последните години, изобщо не съм се показала по заведение, по някакви места или по някакъв не, начин. Не, така, и в един... Чакай малко. Чакай малко. Извинявай, много си разстроена. Извинявам се, че те разстроявам толкова. Не съм разстроена. Не, разстроена си, че се съжалявам. Ти на базата на какво даваш някакви разсъждения. Уважаеми зрители, скъпи мои гости, студиото, може би това е първият скандал, може би това ще е първият женски бой, не знам, предстои да видим. Едни финални думи, Евгений, да почнем от тебе. Пак ще кажа, кажи, Злат, както го мисля. Кажи. По делата им ще ги познаете. Добре, предстои, значи. Ваня. Значи, аз страна си случая. Или въобще, заставаш за сега, ли за някой от тях двете? За сега няма да вземам страна. Искам да кажа само, че момичетата, които са в тъмницата, може би преди това, че нямат толкова добри условия, обръщат внимание една на друга и си комуникират. Докато момичетата, които са в двореца, почти не говорят. Просто те се запознават, сядат, оглеждат целият дворец, но нямат комуникация помежду си. Със сигурност тези двете добре ще си поговорят. Определено. Не знам, по принцип мисля, че в тъмницата ще бъде много по-интересно. Освен това, знаете, че хората, когато са притиснати от условията, се сплотяват, сближават, имат... Неволите, знаете, че се делят. Когато имаме всичките много, обикновено не си обръщаме внимание един на друг, но определено тук ще бъде интересно. Марти, ти какво мислиш? Кой ще вземе надмощие между Звезда и Вили? Аз не им знам имената, да ти кажа. Звезда ли Русата или черната? Аха. А за този скандал в момента ли ме питате? Да. Да. Ми неоснователно беше това обвинение от визитката. Това е режисьорска грешка за мен. Не трябваше да бъде допускана. Тя, е, пред... е, тя е предпоставен конфликт. Аз разбирам интереса на продуцентите да правят по-драматични нещата в реалитито, обаче аз не бих го допуснал това. Но то, ако не е казано, няма как да бъде излъчено все пак, нали? Така е, но то е провокирано, за да бъде казано. Това искам да кажа. Mm-hmm. Че е провокиран конфликт. Тони, ти какво мислиш? Смятам, че да, това е търсен конфликт със сигурност. Хубаво е Звезди да прави разлика между съпричастност и пристрастност, тъй като от контекста на това, което искаше да каже, се разбра пристрастност. От крайна сметка каже съпричастност, но да го даде на афекта, в който беше изпаднала от това, което чу. Конфликтите започват още днес. Ние си говорихме, че ще започна следващите два дни, но явно още тази вечер ще имаш доста неща, които ще излъчите от утре. Това, което на мен ми направи така като цяло впечатление, че много се залага на секса и на разголеността. Едно от изискванията, доколкото аз съм запозната с условията на Мис България, е момичето да няма еротична или такава фотосесия. А тук много се бълва и дори самите момичета залагат на секса. Нещо, което аз лично не харесвам, тъй като съм по-консервативна в това отношение. А за последните 8 момичета, които влязаха тази вечер, бих искала да кажа моите две фаворитки. Това са Мис Пловдив, Джулия мисля, че се казваше. Джулия. И Ингрид, прекрасни лица. Много лъчезарни, чаровни, красиви момичета. Смятам, че това са моите благодарим фаворитки от днес. Благодарим ти много. Благодарим ти много. Само да ти кажа, че секса продава и последни думи Калина. Неминуемо е така, разбирам. Мисля си, че много би било хубаво да се оценяват тези момичета, които искат да носят титлата Мис България по това, което правят, а не по махленските скандали, битовизмите. Това, което ми направи най-голямо впечатление във визитките, много от тях казаха каква трябва да бъде Мис България и защо те искат да станат Мис България, искат да вземат короната. Хубаво би било, аз лично бих се радвала в този един месец, обаче те да покажат какво те биха направили с короната, какво те биха дали на короната и какво те биха дали на Мис България като цяло. Все пак това са само два дни, а предстои още много да видим. Може да имаме първа много изненада. Еми, уважаеми зрители, нещата те първа ще стават до толкова интересни и заплетени, че ще се забравят имената на
любимите ви герои от турските сериали. След малко Киро ще налее още малко масло в огъня, защото е приготвил на момичетата страшна изненада. Принцесите от двореца ще са принудени да изберат една от тях и да я изпратят в тъмницата. А след като се озове там, същата тази миска ще трябва да реши коя от затворничките да отиде в двореца. Аз нямам търпение да разбера как ще протече тази размяна, но тази вечер ще направим още една вечерна изненада на момичетата от дворец. При това, положително, парти за добре дошли от суперзвездата на лондонската клубна сцена Low Deal Tea. Всичко това ще може да видите само ако бъдете с нашия дейли епизод утре вечер точно в 9 часа. Време е да се разделяме. Благодарим на нашите гости в студиото. Бяхте страхотни. Ще 8 часа утре вечерта, така че 8 часа утре вечерта гледайте интересните неща, които се случват от тази вечер. Гледайте, защото с толкова красота на едно място, колкото има в Мис България 2013, ще успеем да спасим не само света, а и 2-3 съседни галактики. Благодарим ви, здраво, мили гости. Благодарим. Чао всички. Интервюта, визитки и каквото и да било. И ти пак си го казала. Не, и книга, в смисъл, защото това нещо е на визитката. На визитката. Това нещо ти е на визитката. От кастинга. Кастинга, не визитката. Аз не съм мисля. Тя каза, че ме познава и че, нали, и така нататък. Не. И твърденията са сигурни. Разбираш ли? Не, е нормално да по някакъв начин мен да ме засегнеш. Това, лично. Лично. Сбъркала е, призна си грешка. Но не е това, в смисъл такъв, тя да си признае грешка. Защо сега си признава грешката? Е, това не мога да го разбера. Как да ти обясня, че искам само, нали, аз те изслушах, искам и ти да ме изслушаш. Значи, било е ненадейно от моята, в смисъл не съм го помислила. Също, знам, мислих, че няма да се даде по телевизията, това вече конспирация, да се скараме според мен, колко да се караме. Така че искам да ти се, нали, извиня. Не съм искала това да се даде по телевизията и по този начин аз някак си, напротив, най-малко съм искала да влезна тук със скандал, повярвай ми. Извинявам ти.